Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Стример Лайф симулатор. Преди да започнем. Чефво му е на кучето, а, искам да си извиня, че този клип ще бъде качен малко по-късно, тъй като просто не ми стига време физически и не мога да смогна последните дни. Квално, този епизод го снимам няколко часа преди да го кача. А знаете, че по-късно имам и лайф който ще продължи поне 5-6 часа, което още повече ми изяжда времето. Като стана дума за него, искам да дойдете, знаете ли защо? Защото ще играем в седми сезон на пакта Майнкрафт. Така че, ако искате да видите какво се случва там, линк към стрима ми може да откриете долу в описанието. А разбира се, ако искате още епизоди на Streamer Life Simulator, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, вече ги доближаваме горе-долу. Значи имаше един период, в който правихме между 10 и 15 хиляди. В момента правим между 5 и 10 хиляди. Нека се върнем на стария период. Какво ще кажете? И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, нала! Хайде, чочко! Идвай с мене, вихаре! А, студено е. Ама аз съм с дрехи, които са малко мръсни. Не много, а малко. Така. Нека отидем до туалетна и както ви казах, днес ще се заемем с обзавеждането на стримърската стая. Тъй като ужас, погледнете какъв ми се е се тъпа. А, разбира се, няма да се занимавам с подобряване на компютъра, а с декорацията отзад. Дивани, други глупости, не знам какво има, сега ще видим. Така, компютъра зареди. Първото нещо, което ще направя, ще пусна копачката и да видя колко струва биткоина. 11 000. Еми, имам 0,3 директно, го продавам. Няма смисъл да го държа. А, нагледайте, че имам 6 000, защото имам доста повече. Имам цели 12 400 долара. Като. Знаете, миналият път загубих турнир. Направо повяснях. Имам две такси за плащане. Майко мила. Добре, минус 1000 долара. Няма що. Честито. Да видим какво става в YouTube. А, имаме някакви 5 долара. Общо 166. И тук е зле положението. Два клипа имам за качване, което значи три ето тези. И качвам тези. Така. Следващото нещо. Влизаме в Замазор, за да видим какви неща имаме като декорация. А имаме климатик. Който не е чак толкова декорация, колкото по-скоро за наше удобство. Взима един такъв Декорация Ние имаме един плакат, мисля От декорацията Или какво? Уху, я гледайте Това тук е достатъчно, нека вземем едно такова Плакат имаме Картини едва ли Софтбокс, ние сме без зелен екран Така че май не ни трябва легло Охо, печка не ни трябва Шкафове Мисля, че нямаме нужда от такъв шкаф, ние няма какво да сложим Охо, диван Добре, кажете ми, че този диван е хубав. Да. А, само един ли е с мах звезди? Да, само един е и изглежда добре. Така, добавяме го. А, вентилатор, лампа, не. Бог знае колко бучи този вентилатор. А, защо няма маса обаче? Това е много зле. То хубаво ще сложи диванчето, ама като няма масичка, хората като дойдат на какво ще си слагат питията, други глупости. Оле, майко. Добре, имаме диван, имаме диван, климатик, уръжие М -м -м. Можем да вземем и малки ето такива Само че някой по-хубави Това е с две звезди от края Това на който взех е черен Което значи, че трябва да търся черни такива Ами, ето тези май Да, ето го И две ето такива ще добавим Завършваме поръчката, 5000 долара заминаха Като с останалите Можем да си вземем, да речем Един хубав геймърски стол Отново Героя ми е женски Няма ли розов? Преди какъв бях взел? Бях ли взел някакъв ли лав? Да вземем ето този а, Стол и бюро Че направо ми става лошо да седя на това Бюро... Пак такова ще си взема ето така завършваме и останахме без никакви пари. Затова е време да се взем за работа и да пуснем един стрим. Така. Да видим кой турнир отново ще загубим. 460 долара. Такса. И награда 1300. Само, че тук имаме за първи ранг една по-хубава. Така че нека я направим нея. Ох, това куче не спира да ме преследва. Това е охвърлено на земята. Имам достатъчно място в себе си и е време да започнем стрима. Ще правим 8000 p трейд, разбира се. Тези двете. 720 p. Всъщност, май 1080 можех. Да, идеално. Игра, включваме CS-а, защото това е единствената игра, от която се изкарват пари все още. Но се дразня, че а, не са правили апдейти на играта скоро. Още работят по нея. Ама, то пак чак толкова бавно да работят Така, влизаме, пускаме стрима Слагаме си камерата ето тук Изглеждам ужасно Няма да коментирам Оу, и нещо, което отново забравих да добавя Е да си наема модератор за стрима Но нищо След малко ще го направим, ого, 540 вилара Чайте, няма да дедна чак толкова мизерно Те пак сега няма да дойдат тук, нали? Ах, вие гадове! Имаме донейт! Отивам да ги ръшна през мидъл. 616 вилара. Оле, изпокъртиха се. А! Добре! Това, ако ми кажете, че не е хак, режа си главата. Аз го стрелям в главата, той не умира, обръща се и ме ланшота. Да, загубихме. Май ще трябва да мамим, ако искаме да спечелим, ми се струва. Че тая игра цялата е една измама, една огромна измама, гледай Защо всички кънтър терористи отиват на Б? Като буквално двама човека могат да го пазят 100% сега са ръщнали лонг Гледай го бе! Не виждам Така То няма ли да мре? Кемпи тука, нали? Остави <сълзвър> <сълзвър> Наша ги кочна Евала! Тук където и да отида... Те пичовете си ме, от мен! Добре. Къде сте? Изненада. А? Чакайте, този го уцелих два пъти, което значи, че на третия път трябва да умре. Пак почна да лагва тъпата игра Така, мъртъв Оле, чувствам се като бавно развиващ Но ги убих <laughs> Така, къде е последния Сашко, я да го видим Я минути нещо той не ме вижда Целя го в гръб Не, защо? Няма да си коментирам късмета. Хикс ЛВ. Хикс ЛВ. Така. Ми то половината време от играта ми изтече. Този сега си е. Ето го на сайт. Аз ще го мина. Аз ще му мина и от тука Надявам се да не се обърне да ме ланшотне. Е, този не беше ли последния? А! Откъде да знам, че са били двама? Тия пък нашите нито един не са убили, бе! Старата тактика. Кемпи мидела. И аз трябва да стана да ям, че ще умра от глад след малко. Стрима ще се изключи и няма да си спечеля и парите. Така, ръфаме като животни. Този е дошъл тук. Добре, Знам, че един по-малко. Чакаме втори по-малко да дойде. Три часа по-късно. Аз толкова се успах, че даже и не го видях кога мина. Са, ако... Има ли как да изключа тези глупости, моля? Добре, къде са всички? О, чувам стреляне. Добре, наспамихте! Убил съм трима. Наш не съм видял да умира. Ага. Умрял е. Не знам как е умрял. Къде сте, бе? Да! Браво! Браво! Стоито! Загубихме! Някой може ли да ми обясни как този CS е толкова бъгнат и нереален? И дори не изкарах нищо от стрима. Някакви 400 долара, майко мила. Добре, чат. Ядосах се, дос... се достатъчно, спираме стрима, отима да си лягаме и да правим подобренията по къщата. Куче ти не ми носиш късмет. Откакто съм те взел, всичко ми върви наопаки. Не знам дали помните какво стана предния път, но от тогава почнах да губя и всичко да е с краката надгоре. Ач, новото бюро. Така, климатика. Малко футюелче. А, стола съм го целил, бе, розов. Фулаж, бе. Така, това пистолетче. И големия диван. Абе, не поръчах ли още един футюел? Да, ето го. Така, нямам повече място. Добре, ще го нося на ръка. Къде го хванах, аз не знам. А, някъде в нищото, окей. Така, да, да видим как ще подредим нещата, няма да бъдат, както са до сега. Ще трябва да направим едно цялостно разместване. То, бюрото ще замине ето отсам. Знам, че е главу И по принцип би трябвало да седи ето така. Ама не. Значи ще го поставя ето тук, за да мога да взема това и да го поставя ето тук тук, надявам се. Да, ще успея да го поставя там. Опаля Ам... Този климатик. Има ли как да го поставя тук горе? Да. Идеално. Уу. Търном. Мога да го включа да работи. Пиши ми, че ми е студено да му вдигнем градусите. А така! Е, това е. Дивана го слагам сега отзад. Ето тук. Под климатика точно. Опаля. Този гаден стол най-добре най е да го разкарам. Компютъра ми няма да се вижда. Тъй като това не заслужава просто да се вижда. Тази храна Просто трябва да си я изям. А чакайте, то държа в момента нещо. Така, ето тук го поставям. Това не ни трябва. Микрофончето. Ще застане ето тук. Оле, как лагна. Този малък монитор ще застане ето тук. Надявам се да го засече компютъра. Да, застича го. Стана ми прекрасната клавиатура. Когато блъсна леко микрофона. И пада с мишката и сме готови. Опаля. Леле, той то спад толкова надут с силикон, че чак и монитора ще обърне. Да извадим и стола. И вече плюс а, 1000 герания отгоре, според мен. То не че от стола ще се вижда много дивана. Ама, колко, Ама колкото толкова. Оръжието. Което ще бъде закачено ето. Не ми дава да го ротейтвам. Добре, защо не ми дава да го въртя при положение, че ми показва, че мога да го въртя. Много странно. Мия и така ще го поставя. Я пак да го хвана. Не, Пише ми, че мога да го въртя, но не ми дава. Чудно. И остана последният футьойл. Ето така. Какво ще кажете? Добре ли обзаведохме къщата си? Нали? Като изключим, че нямаме маса. Можем да ползваме това, но изглежда отвратително. Надявам се скоро да добавят. А сега е време да включим тази кошница да отидем до туалетна и наистина да спечелим една игра, защото направо ми дойде до гуша от загуби. И най-вече загуба на пари. Надявам се биткоина най-накрая да е спаднал. Куче, ще мръднеш ли? Брат, виж го, той прави походка, мръдни се, бе! <laughs> Защо те взех? Така сядам. Е Опаля. Пускаме майнера. скоро да очаквам 4000 превод след 2 дни. Окей, okay. както кажеш. Да видим биткоина. 12 000, какво се случва? Той не спира да скача. аз го продавам. 400 долара. Ще го чакам да падне. Значи докато скача само купаем и продаваме. После рязко ще падне. И така. Ютуба. Mm, Имам един нов клип. 200 долара. Добре, пак е нещо. Качваме този. И за не знам кой път подред е време, Ох, много ми се иска този лоу да го включим. Хак онлайн. М -м Питаме ли, надявам се този път да не ме хванат. Ето 400 с награда 1000. Ама знаете ли какво, този път няма да стримвам. Защото миналия път май ме банаха, защото стримвах. Или ще направим две победи и ще изключим хака и тогава ще го продължим с стрим. Така, директно да включвам cs Само да си поръчам храна обаче. Тя вижте го как е легнал са. И слушка. Така трябва. Значи един доста голям недостатък на играта е. Че аз сега, ако направя тази игра на CS, погледнете. То е станало 5.40. И докато свърши играта ще стане някъде към 9. И после дискъм няма да мога да стримвам. Някак си времето е направено твърде бързо да тече. Сега да напишем IP-то, надявам се да не съм го объркал. Добре, влизам някъде, ама къде влизам? Хака е включен. И това ми е първата игра с хак хора. Аре, този път ще игра като терорист. Така. Ам... Охо, виждам ги! Ехе, така. Yeah. Вале <laughs> колко е мазно. Дано не ме репортнат. Ако съм на стрим, обаче директно си заминавам. Е, то така колко е по-лесно. С Хакова играят те, с хакове, хакове мизерници, мръсни. И този умря, как го дори не знам как го убих. Я герете са. Па! Па! И умрях накрая, ама нищо. То пък да не е толкова очевидно. И сега какво ще се... Ще стоите и ще се герате ли? А, ще се срещнат. Право бе! хи <laughs> как се огъна. Стига бе! Как? За кво е то шибан тогава, като винаги го хващат? Явно се е видяло, че няма да си играе CS и че не върви. Нека си отворим поне няколко кутийки, за да видим дали ще успеем да спечелим някой лев. Поне. Се загубихме 1000 лева в а, залози на мачове, които не успях да спечеля. То зависише от мен, ама да. А, искам нож. Да Иде нож, не такъв кукненски, бе, игра. Веднъж ми дай, виж. А, какво направих? Пак ли, бе? веднъж ми дай един истински златен нож. Добре, друг нож, 50. Никога не съм печелил големи пари от този скин опънинг. Поглед, Видяхте ли какво изпуснах? 70 долара, добре. Нека минем на малко по-големи. 200 долара. Хайде. Май шансът за нещо хубаво е по-голям. Нож! 225. Е, няма що. Очаквах повече, ама този не е златен, а е син. се не види. Само 25 долара. А заложих чак толкова много. Има много златни неща. АВП. 150. му се не види. Пак губя. Искам златно. Цялото. Пъм. 35. Е, това беше много гадно. До 2000 ще губя. Отварям. Най-скъпят скин кейс. Гейт, колко нощи ще има. Най-накрая. 1500. Най-накрая. Определено си заслужаваше повече. Накрая май излязох и на печалба даже. От тези най-скъпите ще излязат най-ефективни. 500, окей, okay, ста. На печалба сме. И разбира се, ако можем да ги вложим в криптовалута, не. Не можем, защото тя е скъпа. Но мога да продам още биткоин и да ги направим почти 4000 долара, което е много добре. А съвсем скоро се очаква да имаме и още пари. Общо имаме 4300. Като вече аз не знам какво да правя хора. Давайте някакви съвети за играта и какво желаете да гледате в нея. Тъй като както видяхте пускаме хак, а, детектват ни, опитам се нещо друго, не става, а? А, нямам апдейти, аз и затова не исках да снимам толкова на нея, защото м остава единствено, нали, козметично да си променям по къщата, но както видяхте купих почти всичко и то не може да се повтаря, няма вкарани масички и като цяло не са направили кой знае какви подобрения по играта, за жалост. Няма значение, ние до тук ще приключваме, надявам се да ви е харесва епизода. Ако е така искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път!